Родителите разказаха, че се притесняват все повече след множеството записи, от които става ясно, че върху децата в градините и яслите се упражнява вербално и физическо насилие. Те бяха категорични, че лошото отношение към децата оказва въздействие върху поведението им и те стават по-агресивни. Аз лично съм притеснена и искам да има камери в детските градини. Аз нямам доверие вече нито в учител, просто и моето дете е едно от потърпевшите, което беше. Нямам никакви притеснения за моето дете, но след тези клипове, нали, родителите се притесняват. Всеки си мисля, че и с неговото дете може да се случи. Всички, които се включиха в протеста, се обединиха около едно искане – да бъдат поставени камери в детските заведения, за да бъдат по-спокойни за децата си. Тези неща, които ги гледам по телевизията, е точно заради това съм тук, да дам своята подкрепа, въпреки че още не съм с малката на ясла и такова, но се надявам да не се случва от тук нататък и каквото зависи от нас като родители да го направим. И мисля, че това е една малка крачка, която ни задължава като родители да я поемем. Доста хора се оплакват, всички отиват със страх, треперят, сега гледат госпожите. Тая сега, дали се грижи добре, дали е спокойна, дали детето ми ще бъде добре тук. Всички се задават някакви въпроси, които въобще не е нормално да се задават. Всички трябва да са спокойни. Към протеста се присъединиха и русенци, които все още не са родители, но бяха съпричастни с исканията за повече сигурност на децата в яслите и градините. Обича учителките, не е малтретиран, но съм съпричастна с другите деца, които са малтретирани в другите ясли и градове. И затова съм тук. Общината също подкрепя идеята за монтиране на камери, за да бъдат защитени не само децата, но и учителите.